Само за една година, в периода 2021 година, в сравнение с 2020 година, имаме увеличение на преките чуждестранни инвестиции с 12%, което е, ако сравним останалите 5 области, ние сме на първо място спрямо този показател, което е много радостно за нас. И можем да се похвалим с което, още повече, че следващата година този показател със сигурност ще се увеличи още повече, когато вкараме в статистиката и тези инвестиции, които вече ще са дошли и те първа ще дойдат. По отношение на конкретните инвестиции, мога да спомена първо една от компаниите, Regiocom. Знаете, миналата година ние направихме пресконференция заедно с тях, немска компания в аутсорсинг сектора, която вече е наела работници, близо 30 работника са наети в компанията, като планът на им е следващите години този брой да нарасне от порядъка на 50-60 човека допълнително. Следващата компания, която всъщност вече ще направим публично оповестяване този месец, е една холандска компания, която няма да спомена името все още. Но холандска компания, която е в автомобилния сектор и компания, която в порядъка на година и половина успяхме да се преборим с две държави и с няколко града в България, така че те да дойдат в Стара Загора. С какво ги привлякохме? От една страна с добро качество на площите, които им предложихме по отношение на инфраструктура, с добро качество на нашата работна ръка, т.е. обвизирам вече и образователната ни система и с добрите нива на данъците и таксите. Нещо, което те също ни го подчертаха, че до сега не са били свидетели на такова ниво на данъци и такси. И не на последно място, административната подкрепа, която ние им оказахме. Това, което имаме като последваща обратна връзка от тях е, че до сега не са получавали такова бързо и адекватно решаване на техните проблеми, което е от началото на техния инвестиционен процес до завършването им. Държа да подчертая, защото това е един дълъг процес, който не приключва просто само с това да, ние ще изберем Стара Загора. Напротив, той продължава и след това, което е нещо, което малко трудно се вижда, но пък е много ценно за тези компании, защото както от една страна е важно да ги привлечем тук, така е важно и те да останат. Не да си тръгна след няколко години разочаровани от нас. Следващата голяма компания, те ще създадат, да, извинявам се, 600 работни места, като инвестицията има приблизително 30 милиона лева, като това ще бъде компания, която ще бъде сертифицирана с клас А. Следващата голяма компания, това е френска компания, която също, между другото, успяхме да се преборим с няколко града в България. Те планират да направят инвестиции от порядъка на 30 милиона лева. Около 300 работни места ще открие тази компания. Като само за предходната компания искам само да спомена клиентите, които са на тази компания. Някои от тях са Mercedes, Audi, Volkswagen, Bugatti, в смисъл широка гама от големи и известни компании в автомобилния сектор.